Не, той с карта. Защото аз съм с карта, трябва да я пазя. А очи го уби. С картечницата. Оттам Маодорът и оттам, отгоре. Да. Мога да отгоре. Внимавайте, че там има наш. Нагоре в дясно. Ама той навлязал навътре, те че мога отидете на то. Ама не е добре да сме всички на едно. В принцип да. Малкия ли са крити? Малкия ли са крити? Малкия не знам дел. Ей, среща. Там трябва да е до другото момче. Ти си с карта, нали? Много сме хубави. На път има някой от нашите. Там долу има един два. Има ли? Аха. Край. Ма дали е наш? А? Нашите ли? Добре. Радо бил дошъл с картечницата, аз да знам, чувам някой се разкартича, ама... Давай, като можеш. Значи това е автоматика. Давай, викам, кой стреля на автоматича, аз не го видяхме. Пак закъсняваш. Ти имаш ли карта? Да. Оф. О, чакай. То ми по-мога се опазим. Аз като че ако влиза да убият, ако дойде да вземе да го убия, преди да ми, защото аз съм от гората, имам така на Кристиян с червения пистолет, аз мисля, че някой от нашите не са пази, той стреля по мене.
Aha. Są z karta. Dajcie, ja sam z karta. Burenak. Надо чистим платье. Ajde. Da. Asta sunt smauche în mapas. Има май наша с бялата шапка. Да. Ако никой не го е очистил. Колко карти? Aha. Колко карти взеха, бе? Взеха ли да? На шарихлета. Криса, Криса. Аз тук ти бях застанал, обаче някой от гората ме тъпне. А? Дали бе? Добре. Добре, значи не сме само ние.
Я, аз съм с карта, аз се дръпна. Стойте. Кръстяне. Как ще такова? Той е легнал доста, знаеш. Аха, видях го. Те ще те свършат. Опако. Още малко ще му свършат. Знаеш ли до? Ела. Които е там май го ти? Ау! Лошо. А? Целика? Не. Ау! Убит! Да, 10. Двайси. Пазите май. Да. 30. Но, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40.
Аз се оцелих. 50! 60! Thank you. За тебе! О, Вика! Чакай, чакай! Убит! Убит! 10! 20! Няма да работя, хубаво. 30! 40! 50! 60! Убит! 10! Убит! Взеха ми я! Мама! Убит мина! Дам друга на работа. Аз не ги ползвам, да мислиш, че перфоратора имат. Само на ракети, тя на ракети ги махам. Едно време махахме и предпазителя, тя ма като срязах един път пръста и ги махам. Да, ясно. Ти върви зад нас. Оставям ракетката, Да, то думна. тя се завърта и тук през палеца, бзът, като мерни го бях направил. Да му има проблем. Къде влезе майка ти муха в очилата? Остата ми влезе. Аз между другото са пръснал суно и за той ги гони. Да? Гони ги. Тук е тя от задена каската, спръсваш край. Аз не знам колко време остава. Моля, не сега трябва да търсим карти. Браво, бе! Дали само малки е стратегията каква е? Цък, цък. Вика не му разбирам стратегията, пък той ги ушата. Това па е потикета. Стис кърлежи сега. Аз добре съм написал. Някой да тъпас тук да виж картата или? Да, ние сме тука. Няма да върна. Само казвам. Оп, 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 отгоре. И там горе има един. Отива надолу един към него. Той е наш, червен. И tu червеното как се вижда. Аз да пазя. Призареждай. Аха.
Дойди директно с точка. Наш. Или? Да. Ей, там има един отясно. Видя ли го? Ей, там. Обид. Обид. Дерно боли, бе. Остави се за топ. Направо. Ага, ей го, ей го. Ха-ха. Ей! Ей, майка му стара! Извиняй! Абе, там е Кристиян, бе. Някъде. А, не. Да не то с Гаворския, той заляга те. А да, той пък с картешницата. Каше взе. Стойте. Ще се мърда. Дай се по-малко, какво искаш? Да, той вече е оцелен. Дам го дум на точен път. Стири си! Някой ако иска да дойде, давам я! Елате, елате. Три мога броя. От народно картеца чак ми посиня вече. Знам кой има копна, не ти ли биш? Да, аз. Боли ли? Добре виж. Че отдалече, бе, дай ба. По-винаги си боли, бе, човек. Няма Да. да боли. Оте е тука. Оте е тука. Да, добре, не е нещо. Сложи се. 60! А, знаеш що се обърках? Синята лента. Няма, ние сме само с ленти. Ами да, ама... Манка му. Тук не е тук. Да, има сини червени, що с ленти? А, да. Кристала, да. Пистолет, аз го мисля, че от нашите той му убит.
После вика нямам топчета, не ме интересува на шари го едно хубаво. Да си запостъпча да не. Че как се криеше зад гумите. Той аз го цапнах по газа, като го уби. Профилактично. Той тото само тук идва. Мгм. Аха, Габърска. Габърска. Някъде отгоре е то са. Чешит. Да, аз не го искам да... Той е легнал някъде. Горе! Аха. Мърдаш, а? Горе на сградата. Убит! Те слабат неговото.
Да, аз спаваш, защото той бори да ме премине. Ако премине го връщам. Аз съм бита. Няма се учи. Те ли? Аз ще пазех, ако тръгнат надолу. Ще избяга от това ги. Да. Идеално. Те става таман, но видях главичката взел канала идеално. У канала ли беше то? Канала. Видях да стеем първо, второ и... Още ли имаме карта? Не знам. Ще да не имаме ли, нямаме ли? Тя у кого беше? Колата отправи. Отключена е, прибягай и замисли. То с какво приказва? Той вика. Терена ли бе? Да, умение. Летя отгоре. Аз какво те ви аз знаеш, че я престилата бе, къде трябва? Айде, карта искаш сега?
Имаме ли? Ще отиде там. И те смравки още тук. Да. Оня път бяха тук. Горе има си изда. Кани сега ще видят. Чили ще ли горе има? А? Няма съм. Тук. Трябва да има ли това? Чули се, че дрънка ли? Повед! Ау, голата майка му. Айде, вас ти още не. Бавно ще пие. 10! Няма никой покрай мене, 6 я съм. Въобще няма никой. Абе, 30! Какни! Какни! А то сма. 40! Няма, нито един! Почува това все. 50! Валя, лъчо птици. 55! 56! И ти копеле. Убит! Ах! Мая същита! Бицал е! Ах! Убит! Ясно, оставих моята да има две. Да не мога го видя. Ага, чуват. Габровец. Неговия, да, неговия глас чувам. Той е един писклив такъв. Той е врачанец иде, нали? Монтански.
Оп, оп. Чакай, чакай. Те си мислят, че стреляме долу, ма то ни клайката ги поема. А, там още един ли ма? Да, добре. Его. Ха-ха! И бацано го. Опа, да. Еба, къде отишъл този бутон? Натискам станцията, така стрелям. Чай, трябва да изключа записа. 5 минути до края на играта! Тук е до нас. Не я пазим. До нас е, там има. Да. Той лъчо и тука. Да. Его е тук. Аз е тук съм останал, че ги връщам от там. Гадно, а? Пет минути до края на играта! 2 минути.
2 минути. 2 минути! Аре, бе, ела ти, ела. Ей, ге. Ей, бе, ела. Една минута. Една минута. 1 минута! Някой да каже на 3 секунди толкова. Убит! Тридесет секунди! 29! 28! Аз съм последния. Няма повече. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Край! Край игра! Чак му забърни задите. Ага. Наш. Ще дойдат отгоре. Да. Тук ли си? Добре. Къде е нашия човек? За тебе ли? Къде е нашия? За тебе. Добре.
Отдясно, отдясно. Убит! Убит! Убит излиза! Убит! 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 Не я видя. О, ама де, аз съм убит. И не очаквах направо. Къде ни картичаре? Добре. Те ли бе? Май се губихме заложника. Его, его. Внимавай, че зато там. Знаеш какво? Е, тук ти можеш да легнеш. Е, тук. Аз само отгоре ти ще те пазя. И двата от е там. И там има един. Да. Оп, оп, оп. Майка тебе. Той къде бе? Тук ли го скрихте? Тук не гледам, аз не знам къде е вече. Ага, идват от среща се чува. Тихо. Майка. Ей, там ще това.
Не. А? Не виждам, дали не е заложник. Къде е заложник? А? Няма заложник долу. А оле, те са го взели. Аз си казах точно. Ти го няма. Мисля, че Отправи има чакай, това не е. Това не мисля нас. Не е наш. Може да стигнеш там. Не мога да видя. Аха. Да стреляме. Давай. Чакай. Стига, стига. Да, от сега. Наша. А, уби някой. Трябва да се движи с него. Его, ето! Бой, бой, бой. Вляво. Вляво е. Такъв че сега трябва ние да го таковаме. Той къде е спорт тебе? Сигурно, не знам. Изкарах ги. Да. Отиваме да опитаме към сградата. Поглеждай от време на време. Да. Проблема е, че трябва да отидем от една страна. Май Само да дойде някой там. Ние трябва май да отидем от една голяма страна, от тяхната страна. Най-вероятно ще са. Аха. Там ще е, вътре ще е. Материално няма където, но там най-голямо от това. Нали знаеш? Да. Като са тук, значи е там то. Откъде стреля? Удари го! Май в главата го удари, бе. Сигурно ще е от сградата, дългата. Дългата и ти мислиш? А? Какво каза? Къде е заложника, знаете ли? Чакай, преминавам.
Да тръгваме нагоре, а? Да, аз викам, ама дай от явата на шофа. Откъде? Тук едва ми се е заложника и тук посред в тази Ма от тук по-може да преминем. Там са много близко до А, сграда. там е респауна. Да, от тук. Пак ще видим. Ти ли ще си първи или? Давай ти, защото аз имам 15 метра. Просто заегни, ако видиш много хора. Тихо съм. Няма, виж има някаква май наши. Наши. Едната е. Процент само е там наши. Е, тук се е крил някой. Тук се е крил някой. Тихо, Не видим реално. тихо, че много сме близко до тях. Яйва. Няма никой. Не виждам, не идвам. А? Значи там, на изградата. Ето ще една там. Е, може да е, да. Чакай там. Няма къде друг да знаеш. Сега като тръгне малко напред, тръгваме след него. Готов ли си? Да. Е, ти е лека по лека. Шанс да има гранат. Хм? Гранат да имаш. Не, да, аз ако имах. А тук е тяхното мартио. Да, знам. Не е хубаво да влизаме. Не знам. Наляво. Да, тук да. Давай. Юпи с него и първо. Това спреде. Ей, там ще отсреща. Да. Почекай. Ей, котенцето. Е, майка ти. Много прикрути, като можеш. Ако се видиш, да. Аз гледам и ясно, че се разпална. Каква е тактиката? Да. Отзад е много трудно ще начакат. Освен отпред. Няма начин кога напред. Да, ма. Или е там. Ама там нямат право. Готов ли са притичаме до гумите? Ами дай. Това е наш. Това е наш, ама да е лист. Мисля, че е наш. Мисля, че е наш, ама дай. И да не е наш. А? И да не е наш, защото той стрелна два пъти, ама не усетих някъде да. Тук ще съм.
Другия вариант аз да заобиколам. Той там може. През вратата да стрелям през улица. Отзади. Той там, и тук да стрелям. Той от тук може. А той от там може. Тук те викам, виж, тук да отидем, за да имам дистанцията. 15 метра дистанция. Ето от тук си добре. А? Вътре ще е майка му. Оп. Вътре ще е. А? Дай надолу пак да не е някъде по плата. Окей. Не е по плата. А? Не е по плата. Горе ще, сградата ще. Има само един зъл с гола глава и съм мога да го познаеш с... Да, Кой е? Николай ли казваше момчето? Какво правим? Ами то не чуваме нито изстрели, нито никой. Чуват. А? Чуват. Аз мога да видя. Аз си мога да съм време да реагирам по нея. В сградата е 100%. То. А пак не го писам. Погледай го в сградата. А? Погледай го в сградата. А он сен да пробваме. Отпреди само през вратата. Мисля, стой. Ама той е вътре. А? Той е вътре. Колко има вътре? Бая. Няма как, скрите, там има една дупка. Трябва да влизам там. Ела, че да, ела тук. Трябва да влизам, да знаеш. Ама аз не мога. Малко трудно. Или е там. Виждаш у нас, е там в дясно на врата. Да? Или е зад тази стена, вътре има една такова пак. Я само ще го подпра това, че ми тежи. Пира. Не знам на тебе да ви тежи, ама на мен ми тежи. Еми... Няма избор, то другите за нашия отбор не съм ги виждал, Вау, единството това, който мисли ни пусна ни стреля отзад в нашия отбор. Това е вариант. Другия вариант отзади обаче без граната не ще мога да направим. Ако вратата е дигната отзаде, мога да погледнем... Само централно. Не знам батерия и нямам какво става, ама... Да влизаме ли централно? Видай го. Заради гумите има една. Да. Чакай. Дай да излезе, гледам само през гумите. Чакай, то сега ще се върне.
Да, ga je да го отцепим и този да я убием и ще минем тук покрай гумите. Само да мини този, защото той ще се върне гаранти. Да, гаранция. Да мога го върнем, защото или от тук ще дойде, или от там. Аз заради ти казах, те са най-удобните гуми. Погледна и избегна пак. Тя там ли е още? Още. Аха. Да, избегна. Надявам се мога да дойде сега. Да. Няма да дойде. Знаеш какво трябва да влизам? Много ми интересно къде се останах, не чувам никакви изстрели нищо. Знаеш какво? Дай. Дясно ми викаш. Аз само нямам. Други вариант е тук отляво има гуми, може да се качим оттам. Къде? Ето го изчекай посолбичка. Хора. Я ги видя дясно как мърда. Ти. Аз дясно. Един аз дясно средно. Надясно. Нямам патрони. Аз не питам на ради тази картея само. Там който на ради може да донесе тази картея. Майка ти, дай ба. Аз мога да... Така. Кога да минаваме през гумите? Добре, готов ли си? Подигам пушката. Давай. А? Аз не ги виждам все още. Те се крият. А? О, е там човек. Чакай, остай го, да. Трябва ли го? Не. Да минало това сега да го правя. Той се скри зад гумите. Да минало и аз това сега да го правя. Аз от тук дървото не видиш. Аз го виждам. Подавам му се от челата. Да дадем назад към гората. Ще разбречам да приклишат по-гъл. Там нямаме Мегдан да бегаме. Докато тук... Той не мога да нацели. Мен ми виждаш. Аз тук не виждам нищо. Ей, аха. Дай сменя, аз. Аз съм да завърна към тревата отзад. Аз виждам назад. Тут няма бесани. Малко се. Аха. Знаеш какво, пробвай тя ще дора от тука.
Убит! Убит мина! Пах! Ej, bach ty žegata. Da, nije ne. Včeraj se vzema nekako pozakrivala. Котката како трепава гуштера. Само се чува како се. Нека са тука, че ако има змии. Убит, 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 убит. Ама да не пък да е бил по-надолу. Да, от тук през плата. Там много буренак. Не, аз го забърках, мисля, там на плаца. Плаца е тук. Да не да е бил някъде по-надолу, лева. Може, ама никой не е казал, никой не ти казал. Не съм го мерил, ама си тежи.
Да, идем игра. Слушай, да, спаси. Я и сознам щата на картечницата. Тежи, човек. Сложим щата на картечницата, да я тръпна. А, Да гледаш как... Няма, и аз да мога да игра с нея вече. Да, Аз няма тук, защото е само да изпиря на малко. Трябва да имаме работа. пак то заложник. Загубих, там.